Здравейте, колеги! Сега е края на 2025 година и съвсем скоро започват масовите резидби в лозата. Това филмче искам да кажа няколко думи за пъпките или торастите, които образуват лозите, за това какво да очаквате от тях и когато започнете да режете, да не се чуете много, пък и да не правите грешки, колеги. Ще започна с литорасти от зимни очи. Литорасти от зимни очи. Ето тук литорасти от зимни очи. Върху всеки един литораст от зимни очи, колеги, са се образували по 2 грозда. Всъщност, нашата реколта се образува само върху литорасти от зимни очи. Едногодишни литорасти от зимни очи. Освен, че нашата реколта е тук, по време на почти целия сезон, тук се залагат и диференцират така наречените зимни очи в пазите на всеки един лист. Колеги, на всеки един възел се залагат зимни очи, които когато литорастът е добре развит, когато не е болен, във всеки една от тези пъпки зимни очи има заложени по 2 грозда. И това трябва да знаете, колеги, когато режете дали на системата чеп, дали на дълга плодна пръчка. Така трябва да го знаете, така че да си планирате реколтата. Да не би да останете с малка реколта или пък лозите да се претварят. Освен това, в основата на тези литорасти от зимни очи, колеги, се образуват множество така наречените ъглови очи. Те не се развиват същата година. Възможно е да се развие само най-добре развитото от тези ъглови очи, така нареченото черно око. Черното око обикновено се развива, прави много хубав литораст. Обикновено, когато се развие, прави много хубав литораст. Може да има един грозд или да няма грозд. Нали? От него не се очаква основна реколта. От тези спящи пъпки, от тези ъглови очи, колеги, когато нараства вече, нали, следващата година нараства дървесината, се образуват спящите пъпки, от които спящи пъпки по някаква си причина във всеки един момент могат да прораснат литорасти от спящи пъпки. Ето го един литораст от спяща пъпка, който тази година не е дал грозди. Тук е нямало грозди тази година, колеги. Но върху него се залагат зимни очи, които са абсолютно равностойни и с заложена в тях реколта. Така че тази пръчка, този литораст от спяща пъпка, едногодишен, може да го използваме до година или за чеп, или за плодно звено, нали, дълго плодно звено. Ще покажа още един вид на тези спящи пъпки. Вижте тук какъв мощен литораст имаме. Това е спяща пъпка от зимно око. Не от тъглово око, а от зимно око, колеги. Ето. Как се различава? Те са изключително... растат много по-силно от останалите литорасти. Междувъзлията им са много дълги. И пъпките, които залагат, са пълноценни. Тоест, зимните пъпки са си пълноценни плододаващи. Може да се използват тези, въпреки че не са много за препоръчване, могат да се използват като плодно звено. И така, колеги, другото, което искам да ви кажа, в пазвите на листата, нали, на междувъзлията, освен зимни очи, всяка година се образуват и летни пъпки. Летните пъпки могат да се развият тази година, могат и да не се развият. Ето го тук един литораст. Те се наричат странични литорасти. Според мен много хора ги наричат култуци. Според мен е неправилно да се наричат култуци. Литорасти от летни пъпки се наричат странични литорасти, колеги. Ето тук е един много голям, много дълъг. Вижте как се... Какво може да очакваме на тези литорасти? От тези литорасти върху тях се образуват пъпки, зимни очи, които в тях също има реколта. Но обикновено тези литорасти са много слаби, недостатъчно, недобре и не бива, въпреки че има заложено грозди, колеги, не бива да очакваме реколта. Така че ги махаме. Тогава не бива да ги оставим. Другото, което е характерно за тези литорасти, е, че те нямат в основата си, както зимните от зимно око, нямат в основата си ъглови очи. И когато ги режем, не трябва много ниско, защото там да не повредим зимното око, което е отдолу.
И това е, колеги, за сега. Това е, колеги, за сега, което искам да ви кажа. Пожелавам ви успех в следващия сезон и всичко най-добро. За сега е това, колеги. Чао!